Може ли да направим следния извод? Ти започна, аз да го довърша. Така, унищожиха животните. Първо започна унищожаването на гората. Унищожиха поминъка, селскостопанския поминък. Така. Изгониха, разселиха, т.е. изгониха хората, защото те няма какво да правят там. Нямат поминък. Махнаха се. Сега не взимат водите и остава една последна крачка. Ако може... да вземат територия, да вземат земята ни. Ама той е започнал, защото мога да го допълня това нещо. Да? Мога да го допълня. Аз съм правил разследване същата тази 2007 година. Между другото, това разследване беше излъчено и тук в телевизия СКАТ. За това как няколко поредни министъра на ДПС разпродават абсолютно незаконно земи от държавния поземлен и горски фонд на територията на природен парк Странджа. Абсолютно незаконно. Стотици и хиляди декари, разпродадени от Мехмед Дикме, Нихат Кабил и Бурхан Абазов. Този последния, трябва да забележите нещо много важно, този последния, въпреки че е директно уличен в доказано, абсолютно незаконно разпродаване на земи в природен парк, според закона за защитените територии, в момента той беше назначен отново като замминистър на земеделието и горите от сегашното правителство. Защото е много удобен. Не, това е безумие, защото разследването, което аз направих, което съм публикувал на времето на страниците в печата, също така излъчено по телевизия СКАТ, също така това разследване е публикувано и в разследвания в сайта Бивол. То беше подкрепено и с жалба от моя страна до Върховна касационна прокуратура. Прокурорската проверка завърши още по времето на управлението на Тройната коалиция. Как завърши проверката? С становище, че действително са извършени незаконосъобразни действия, т.е. престъпления. Но прокуратурата не можела да преследва и да търси отговорност от конкретни административни служители, защото те не знаели, че нарушават закона. Т.е. те не знаели, няма ли информация, че продават земи в природен парк. Така, непознаването на закона не е оправдание. Цената на 1 декар, разпродадена по този начин земя, с заповеди на Мехмед Дикме, Нихат Кабил и Бурхан Абазов, е между 100 и 150 лева. 1 декар. 1 декар. Та са престъпници. Декар. И са продавани стотици декари. Ако примерно реши някой, ако сме решили ние... Най-вероятно на турски фирми. На фирми удобни, естествено, защото... С поставени лица и с капитали. Това са конкурси, които са обявявани много така неглижирано, с много малки каренца в медиите. И знаят само правилните фирми. Явно са знаели правилните хора и са си купили огромни терени. Това са дерета, това са реки, това са ниви, това са гори, това са баири в Странджа планина по време на тези 3 министри. Незаконно, пак повтарям. Доказано незаконно. С санкция на прокуратурата, с становище на институцията, която може да следи закона. Аз се питам като журналист, съм отправил такова питане. Защо след като прокуратурата е санкционирала тези продажби като незаконни, до момента тези търгове не са отменени? Това беше едно от питанията ми, едно от първите питания по време на управлението на Бойко Борисов, управлението на ГЕРБ, до Боркор, официален сигнал, първият сигнал до Боркор. Ще отменят ли незаконните продажби на земи по границата ни с Турция от 3 министри на ДПС? Абсолютно незаконосъобразно, след като прокуратурата се е произнесла. Отговор? Никакъв. Няма. Никакъв. Той самия Борисов просто също обслужваше, той направи пътека. Килим, че там ходиш на килим, ще прави Ердоган. Ето факт. Правителството на ГЕРБ абсолютно по недопустим начин, фактически чрез бездействието си, узакони престъпленията, извършени по времето на Тройната коалиция. Сегашното правителство, аз изобщо съм далеч от мисълта, че ще ревизира тези действия, след като и назначава един от виновниците, Бурхан Абазов, отново за управляващ българските гори. Каква е тази държава, в която ние живеем и какво е това общество, което въобще се примирява с подобно цинично, арогантно нарушаване на законодателството в страната? Ако
някой реши да си купи 100 декара в Странджа планина, той може да си ги купи за 15 000 лева. 100 декара. 100 декара. Да, примерно. А 1000 декара за 150 000. 1000 декара. Това са огромни територии. Това са несъвместими с нашите понятия територии. Но тези земи са продадени. Гори, дерета, нали, пак казвам, това е земя, това е българска земя на куп. Това не е земя, която представлява интерес от някакво икономическо... Не, това е територия. Тук се продава територия. И това е продадено. То е, защото е близко до границата. В парк Странджа, в землищата на Малко Търново, на Близнак, на Евренезово, на Стоилово, на пограничните села, техните землища. Земята е продадена. Гората е изсечена, продадена. Сега и водите също отиват там. Изводите, мисля, че няма смисъл да ги изговаряме, защото те се налагат просто със страшна сила от само себе си.